Добър ден! Той не е добър ден, яде. Малко вали, чувам тук вали. Трябва да си намеря подслон. Трябва да намеря къде да се скрия. Трябва нещо да намеря и да ям. И да намеря всички мишоци. Къде са? Защо ги няма? Къде са се скрили? Кво са направили? Защо ги няма? Защо са избягали? А, тук има къщичка. О, кое има тук? О, с тия свещи, бе. С тия свещи тук. Какъв то параклис. Той параклис някакъв. Бах ти колко много свещи. Тук ще кажеш, че някой е... Тук ще кажеш, че някой е пукнал. Кво е това? Не знам. Ще кажа, че някой е пукнал. Абе, какви с тия неща тук, бе, брат? Кво е това, бе? Е, гати. Е, гати. Какви с тия купчета има тук? Тук има някакви тайни неща. Няма нищо тук. Нищо няма. Нищо няма тук. Нищо няма, трябва да се яде. Трябва да се яде. А, чух кокошка. Сега ще убия тази кокошка. Здравей, кокошко. Здравей. Ала, ала тука, ала тука. Пиленце гледащо напред. Няма вече, пиленцето не гледа напред. Пиленцето... Това е тази дупка. Оп, оп, оп. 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 Какво? Чакай малко. Чакай малко. Е, не. Не, това не може да е истина. Те... Просто ги няма и са спрели да играят. Сериозно ли? Не, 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 това не го вярвам. Това наистина не го вярвам. Буквално не го вярвам това нещо. Добре, аз трябва да разбера кой какво е направил. Какво се случва в този град, бе? Каква е тая дупка? Какво? Имам нужда от вашата помощ. Трябва да ми помогнете наистина. Трябва да ми помогнете всички вие да разбера какво се е случило с хората, които играеха в този сервер на пакта. Наистина трябва да ми помогнете, защото в момента съм супер объркан. Виждам някакви гробове, имената им и някаква ужасна дупка. Дали просто някой ги е убил и ги е хвърлил тук в тая дупка, или като цяло въобще какво се е случило, наистина искам да разбера, моля ви. Така че чакам ви на стрима до вечера в 6 часа във Facebook fb.gg/mobilebulgaria, да по някакъв начин да ми помогнете, да ми обясните всички вие какво се случва с хората от пакта, които играеха в сървъра. Защо всички са мъртви? Защо има някакви гробове? Защо има някаква дупка тук? Моля ви, елате да ми обясните какво се е случило, защото аз съм супер объркан. Чакам ви до вечера, 6 часа, Facebook,
fb.gg/mobilebulgaria. Айде, до довечера и да разгадаем мистерията.